Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Димитър Цонев се интересува от това малко повече разяснения, свързани с аеродинамичните тръби, тунелите на отборите, не е ли възможно всеки отбор да си направи аеродинамичен тунел и там да се изследва в неограничен брой изпитания автомобила. ФИА налага някакви ограничения, те са свързани с финанси и всичко останало. Значи голяма част от отборите във Формула 1 отдавна имат собствени аеродинамични тунели. Много малко от тях ползват така друга техника, други устройства, в които да изследват автомобилите си. И това се случва най-вече тогава, когато техните собствени тунели са устарели, какъвто беше случая с Макларан в последните години. Сега Макларан има нов аеродинамичен тунел и в него ще изследва колата си, но вече е проекта за 24-та година. Сега продължава да работи в старата тръба на Тойота в Кьолн. Всички останали големи отбори си имат собствени аеродинамични тръби и в тях изследват колите си, но при строг регламент. Значи ФИА налага много конкретни правила за това колко изпитания могат да бъдат направени спрямо класирането в шампионата. Колкото си по-напред, толкова по-малки възможности имаш да изследваш автомобила си, толкова по-малък брой компоненти можеш да изследваш и в компютърните симулации. В последния брой на списанието ни, който отпечатахме преди началото на сезона, направих много специален, дълъг и подробен анализ на това как наказанието на Red Bull ще се отрази върху тяхното развитие с конкретните цифри, колко часа може да работи тръбата, при каква скорост, защото това също има значение, как се върти лентата, колко въздух обдухва автомобила, колко компонента, при каква мощност на компютрите си изследват и така нататък и така нататък. Всичко това е много строго регламентирано. Никой не може просто да вкара един модел в аеродинамичната тръба и да си го изследва колкото иска. Идеята в тези ограничения е да се изравнят възможностите във Формула 1. ФИА, Liberty от години се опитват да изравнят силите в спорта и да не може по-богати отбор, който има много повече пари, да прави по-големи изследвания, да бъде много пред останалите. Цялата философия на промените в правилата в последните години е насочена към това силите да се изравнят. Бюджетните ограничения са наложени също не случайно, за да може да се приближат представянията на отборите в отделните части на класирането. Нали? Сега все още има сериозно разслоение, но идеята е, че до няколко години по-големите, по-мощните отбори, да, пак може би ще имат превъзходство и все пак, примерно, тяхната тръба ще е малко по-силна от тази на малките отбори, но когато времето е по-малко, ако ти направиш някаква грешна философия, примерно нещо, което се случва, да речем, с Мерцедес тази година, каквато и тръба да имаш, каквото и да се опитваш да направиш, ти не можеш много да надскочиш капацитета на това, което си избрал предварително. Така че това е. Във всяки един аеродинамичен тунел има камера на ФИА, камери на ФИА, които тя може да пусне когато си иска, т.е. ти не можеш да излъжеш, нали? Тъй като ти не знаеш в този момент ти изобщо какъв софтуер имат те, за да включат тези камери, ако има някакво движение, какво ли не. Просто е много сложна техника, но това са ограниченията, са такива. От една страна се опитват да изравнят силите, от друга страна се опитват и да не се харчат много пари. Нали, идеята е Формула 1 да не бъде вече тази поглъщаща милиони структура, а просто да бъде един добър бизнес и успешен бизнес с много повече изравнени възможности. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с колегите.